Уважаеми гости на Исторически музей Перущица, уважаеми приятели, най-вече, защото всички ние сме приятели едни с други, но и на музея. Аз лично съм много щастлива от факта, че въпреки, че сме камерен състав, се радвам, че уважихме едно свято дело, а именно поредното честване, и то юбилейно такова, на 150 годишната от Априлското въстание с наш специален гост, Тракийско дружество, войвода Руси Славов, с председател генерал-майор Нонка Матова. При нас тя гостува вече за пореден път, за което благодарим сърдечно, че винаги се отзовавате на поканите ни. Точно така. Тази година, понеже вече знаем всички, е юбилейна такава, експонатите са тематични, с които гостуват при нас дружеството, а именно такива, посветени на онзи сублимен момент, април 1876 година. Особено съм щастлива също да заявя, че тази изложба ще гостува няколко месеца, до юни края, ако не се лъжа. Така че ще има възможност и всички наши гости и ние да си поканим такива в качеството си на перущенци, за да я уважим и да припомним какво свято дело са направили нашите априлци в името на свободата и за своята вяра. Сега позволете ми да дам и думата за повече информация относно тези специално подбирани от многото експонати на генерал-майор Нонка Матова. Уважаема госпожо Чавдарова, Павлина, господин Минчев, господин Чавдаров, скъпи приятели, колеги, гости, Креза също, всички знакови личности, които са тук, и археолозите, които са нашето бъдеще. Защото ние имаме, разбира се, генетично от миналото, но минаваме през сегашното, за да трасираме бъдещето, което е на нашите поколения. Благодаря преди всичко за поканата и за предоставената възможност да направим тази експозиция. Тя е чудесна в рамките на един сублимен за България момент, а именно Априлското въстание и честваме неговата 150 годишнината в това време. Така избухнало това въстание. Това означава, че ние не само подготвяме, а припомняме на нашите съвременници, респективно и на поколенията, защото учениците безспорно ще бъдат тук от цялата страна, за да гледат точно от Перущица гнездото на герои, в която са станали от големите събития по време на това въстание. Да им се припомня какво е било, защо е било, как е било, какво се е случило. Защото четвъртия революционен окръг се вдига и дава своята дата. Перущица е център. Част от населените места, които са взели много активно отношение. И е станало ужасно. Перущица е срината. Както се казва, дали е втори батак, не се знае, но това са близки населени места, които са пострадали страшно много. Ние имаме, да кажем, мемуара, който е на Мага Хан, мисията, която минава 80 дена след въстанията и се измервали, вътре пише. Ние го имаме това като оригинал от това време, потресаващо, но засъхналата кръв е измервана на купчина. Представете се за какво става въпрос. Това е една непремерена жестокост, която довежда до своя политически изказ, а именно решението на посланническата конференция в Цариград, свикана по желание, включително и на Русия, на великите сили, на Великобритания, много активно се намесва. И Русия се прави труда да изготви карта по данни на преброяването в Турската империя, съобразно броя на хората, заявили своя културен идентитет, че са българи, както и втория въпрос е бил
е неговата вяра, което означава, че това са двете основополагащи неща. Едната какъв си ти, за какъв се смяташ, и втората какъв си по вероизповедание. В студените цветове е християнската вяра, населението изповядващо религия християнска, а в топли цветове са тези, които изповядват ислям. Въпросът, който веднага възниква, тъй като виждате по общини как са отбелязани и процентите, които са се заявили, че са българи. В цвят са общините, в които населението по световните норми е над 50% плюс един човек, основно население се рече българи. Ами веднага възниква въпрос. Даже без да говорим, кои са близо до 100%, не близо е Одринско, Галиполи и с манастирите, в които в момента аз се съмнявам дали има човек с български паспорт. Казват, че са български манастири. Добре, български са. Къде са българите там? Нали българския паспорт? Респективно в Македония е близо до 100%. И възниква въпроса, добре, каква е културата, кой на какъв се прави, за какъв се мисли, защо преди 150 години и повече дори, когато е ставало преброяването в Турската империя, са се сметнали за такива. И къде отидоха българите в общините, които са в топли цветове, да кажем българи, да кажем горе в Добруджа, ето тук и в Македония има към границата с Албания. Къде отидоха тези българи, които верно, че са по-мохамеданчини, но са се смятали за българи? Къде отидоха? Което означава, че след като ние имаме самостоятелна държавност, която е станала с решение на посланническата конференция, директно вписват вътре, че на България трябва да се даде възстановяване на държавността. Не нова държавност, възстановяване, което означава, че ние си борим българската държава далеч преди 681. И 681 стига, защото ние сме най-старата държава с държавно управление в Европа. Да, кой е друг? Няма. Странното е, че хората са задържали своя културен идентитет, знаели, че са българи, знаели са, че са християни и са се борили за това. Перущица поради тази причина се е вдигнала. Защото хората са искали да живеят достойно. Искали се да бъдат такива, каквито са, и никой да ни им пречи в тяхния живот, в тяхното развитие, в тяхните семейства. Трудолюбиви. Много ви благодаря за поканата. Направихме всичко, каквото е необходимо да покажем на всички, които желаят. Първо, какво се е случило, второ, защо се е случило, трето, да разгледат картата и да видят, нали, имало ли е българи, нямало ли е българи, каква вяра изповядват, тази карта говори. И тя е съставена действително от Руската академия на науките, защото Русия се дава този труд. Но по данни на Германския картографски институт, германец професор Кипърт, като Германския картографски институт по това време бил първи в света, не само в Европа, първи в света. Ще видите и знаменателни оръжия, които са запазени в тракийската организация и които са знакови. Ние знаем на кои са били притежани, как са били и къде е потребявани и какво се е случило с тези хора. И не се съмнявайте, че информацията ще бъде не само пазена, както е пазена до сега, вече много години, но ще бъде предаване на поколенията, тъй като Тракийското дружество Войвода Ростислав, чието председател съм, е пазител и носител на тази памет. От античността до наши дни. И тя се надгражда, защото това, което ние правим, то ще бъде и точка в паметта за бъдещето време. Много ви благодаря. Имайте предвид, че оръжията са абсолютно оригинални от това време. Аз бих се радвала заедно с музея в някой прекрасен ден да се направят и албуми, опис, включително и възстановка, да кажем защо не,
по технология на изработка на тези неща, защото в тях има не толкова занаят, колкото изкуство. И това изкуство идва като родова памет отново от античността, през Възраждането и е достигнало до нашите дни. Пожелавам ви много щастие, много късмет, тъй като тази година е 70 годишна от влизане на България в ЮНЕСКО, не само 150 годишна от Априлското въстание, а дружеството е член на ЮНЕСКО. В тази връзка осмисляме и може и Перущица да стане център и на този